Четирдесетина ученици од трети клас од Централното основно училиште в града и од село Рајчловци, придружавани од учителите си, в събота бяха на еднодневен излет до Ягодина и Свилајнац. Во селеградското основно училиште в краја на мај или в началото на јуни за учениците од трети клас години назад организира еднодневен излет до Ягодина, кадето децата посештават зоологическата градина, аквапарка, музеја на восечните фигури и други знаменитости. Тази година за прв пат децата имаха възможност да посетят и Свилајнац и да разгледат музеја на динозаврите. Излетът бе изцяло безплатен за учениците, понеже всички разноски за транспорта, храната и билетите за зоологическата градина, музеите и друго изцяло е поела Община Босилеград. До края на учебната година такъв излет ще бъде организиран и за третокласниците от останалите подведомствени училища в селата, когато заедно с тях ще заминат и с учениците им от другите класове от тези училища. Источник Глас Прес.